Да командвам църквата. Кой си ти? Сатана. Кой? Сатана. Ти си Сатана. И какво искаш да направиш? Антихрист. Антихрист. Какво съм църквата? Искаш да погубиш разговорите и? Да командвам църквата. Да командваш църквата? Как ще командваш църквата? Ти за да командваш църквата, трябва да свалиш от власт главата на църквата. Исус. Ще можеш ли да го свалиш от власт него? Не мога. Къде отиваш тогава? In the name of Jesus. Чистата на три. Едно. In Jesus' name. Поведете на това. Jesus. Как се казваш? Али бите! Как се казваш? Откъде си? Не си ли Сатана? Къде? На безлюдни места. Къде е това? На безводни места. Надолу ангели са си пели го на три. Едно, две, три. Са си пели го на Исус. Дайте си му слава и къде е другия? Как се казваш ти? Не си ли Сатана? Да, казвам, не съм Сатана вече. Вече си? Не. А кой си? Аз съм. Да му вярвам ли? Да, слава на Господа, слава на Господа. Какво се случи след приятеля? Помниш ли това? Помниш ли какво стана? Помниш ли какво стана с теб? Помни дед пастър и казваше командвам църквата, а вече не съм. Аз съм Асен. Кой искаш да командва църквата? Сатана искаше да командва църквата и вярваш. Коя църква? Тук е. Тук? Да. И можеш ли да я командва? Не можеш. Защо? Защото Бог Исус е с нас. Сега! Ходи да спя! Ходи да спя! Ходи да спя! Ходи да спя! Свободен! Разорете го! Сега!
Само цар на царете е достоен да управлява, да владее и да властва. Алелуя! Амин!